Къщата за литература и право отвори врати преди вече 3 години и от тогава е средишно място за литературните преводачи и писателите от България и от целия свят. В сърцето на нашата работа е резидентската ни, международната ни резидентска програма, в рамките на която каним писатели и преводачи на художествена литература от целия свят, които имат свободното време и спокойствието в рамките на един месец да работят в София по своите преводи или книги. Ето, например, това са само част от книгите, написани или преведени по време на резидентски престой в София. София може да бъде много вдъхновяващо писателско и преводаческо място. Освен че е зелена, малка, уютна и обозрима, един международен писател среща тук свои колеги от София, среща може би бъдещите си издатели, среща хора от други сфери на изкуствата и има наистина времето да работи на спокойствие върху текста си. Also zuallererst, was eine Residenz ausmacht, dass man auf sich allein gestellt ist. Man kommt irgendwo anders hin, man kennt zunächst mal niemanden. Man ist bei sich, da ist niemand, der einen ablenkt von dem, was man eigentlich hier tun will. Es gibt auch bei Walter Benjamin, bei seinen Regeln für den Schriftsteller, gibt es die Idee, wenn du dein Werk vollenden willst, mach es nicht dort, wo du immer schreibst, sondern mach es woanders, damit du dich dort überwinden kannst, es tatsächlich zu tun. Und ich denke, dafür ist die Residence gut. Und noch auf eine ganz andere Art ist man viel mehr in seinem Kopf, als man es zu Hause wäre. Gerade jetzt eben für mich hier in Sofia, der ich nicht Bulgarisch spreche, außer das, was man braucht, um Kaffee oder Bier zu bestellen und Guten Morgen zu sagen. Um einen herum sprechen die Leute Bulgarisch und man versteht nichts von dem, was sie sagen. Das ist erstmal sehr förderlich für das eigene Menschenbild, denn man hört nicht, was für einen Unsinn die Menschen so reden. Aber man ist sehr bei seiner eigenen Sprache. Es redet einem niemand rein. Макар че резидентската програма е в сърцето на това, което правим, друго любимо на всички гости на Къща за литература и превод формат са нашите семинари за литературни преводачи. Може би за първи път в България така регулярно срещаме и каним невероятни литературни преводачи на български език, които споделят със своите колеги теми от общ интерес на литературния превод. И това може да бъдат професионални неща, доста тесни, от типа как се превежда нидерландска литература от 16 век, до много по-широки, засягащи в целия свят на литературния превод теми, като да слагаме ли бележки под линия. Едно от най-забавните неща, които се случват на всеки, който управлява литературна резиденция, е когато преводача на един български автор се срещне с самия автор. Разбира се, когато става дума за съвременни живи автори. И това са много забавни моменти, в които преводач и автор имат възможност да влязат в текста заедно и да обсъждат най-невероятни детайли, така щото българският текст да зазвучи достоверно на приемащия език. Може да се каже, че това е мястото за литературно гостоприемство на София, мястото за международна литературна комуникация, мястото, в което човек може да срещне своя бъдещ издател или своя бъдещ редактор, и да поговори с мислещи колеги за професионални теми, които го вълнуват. Това е и мястото, в което празнуваме литературния превод.